Добър ден! Казвам се Стефан Агустинов и бях предизвикан от колегата Сашо Диков. Реших да приема предизвикателството, но ще го направя тук на центъра на Варна. На този специфичен камък изразяваш според варненци едно така по-интересно образование от човешкото тяло. Ще приемем това предизвикателство, но предлагам и с тази щуротия днес предлагам да направим това в кауза. Друга кауза, каузата за идентичността и за хубавия облик на центъра на Варна. Като имам предвид хубав облик, нямам предвид този камък, а имам предвид примерно фигури, които да изразяват специфични неща за Варна. Ловец, ветроходец, делфин, рибка, ако щете, все неща, които са свързани с морския град. Така че към този момент предлагам тази кауза да бъде покрита от една сметка. Откриването на сметката е необходимата минимална сума в нея. Това ще бъде моето дарение. Още един път условията на предизвикателството. Условията са който от хората, които ще предизвикам след като се залея, се залее с вода също, ще трябва да даде 10 лева минимум, да дари 10 лева в тази сметка, а който не се залее с вода, ще трябва да даде, минимум 100 лева. Ау! Хората, които ще предизвикаме, то било гадничко. Хората, които ще предизвикаме, кмета на Варна Иван Портних, главният секретар на Варна Кристиян Богдоев на община Варна, бившите кандидат кметове от предишната кампания Чавдар Трифонов, Михаил Коляков, Христо Бозов, Веселин Марешки, водачите на листи за парламентарните избори Ангел Найденов, Лиляна Павлова и Радан Кънев. Това ще бъдат хората. Към тях трябва да добавим така наречения консултативен обществен съвет по устройство и развитие на територията към кмета на община Варна. Там има достатъчно хора с разполагащи със средства. Още един път напомням, минимум 10 лева ако се залеете, минимум 100 лева ако не се залеете. И тези хора смятам, че ще наберем едни пари, които да дадат възможност поне дизайна на една хубава идентичност на Варна да се получи. Аз щях да пропусна. Нека да предизвикаме и министъра на спорта в правителството на Пламен Орешарски, госпожа Мариана Георгиева, защото тя успя да намери 50 милиона лева да бъдат изхарчени за 2000-ния дворец, за 4000-ния дворец на Зимен дворец в София. Не можа да намери 5-6 милиона лева да се добавят към нужните за реконструкцията на дворец на културата и спорта на Варна.